Млада жена отива при лекаря. Докторе, вижте какво аз, така да се каже, не знаете, на млади години, така, съм направила една грешка и не съм девствена, както се казва. Бихте ли могли, защото намерих един, който много богат, много му обича всичко, обаче иска да съм девствена, а пък той има доста парички, така, и къщичка има хубава, така. Ще може ли да ме позакърпите? Може, обаче ще ви струва 1000 лева. Ами 1000 ще ги намерим, той е толкова богат, че знаете ли колко хубаво ще стане. Закърпва е той, тя се оженва, след 3 месеца идва отново. Докторе, ние се разведохме, той сам, аз му вземах къщата, пък той си взе колата, обаче сега съм намерила един пък, който има виличка, двуетажна виличка и такова, и мерцедес има, и много парички има. Ако може пак да ме закърпите. Готово, нали ви казах 1000 лева? Ма разбира се, няма проблеми. Пак я закърпва, минава 2-3 месеца, тя пак идва. Докторе, ще може ли пак, ние се разведохме, аз взех виличката, взех това и колата, пък той му останаха парите. Но сега съм намерила един пък, който много богат и ще му заведе в чужбина, сигурно в Америка, Лос-Анджелес, някъде. И ще може ли пак да направим така, да ме закърпите? Може. Закърпва я пак и казва 8000 лева. Ма докторе, до сега беше 1000, сега 8000 лева. Сега съм ти направил цип, ма го искаш отваряй, го искаш затваряй.